сега. Добре, значи ние повръщаме платка на Иван Янчев. Хубаво, че го уточнихме, това ще беше важно. Иван Янчев са на А ние ще дойме на вашата. Айде, чакай да ви кажа правилото. Ама те не са зрители, чакай! Те не са зрители, значи ще повръщаме тяхната платка. Аре бе, аре, успокой се малко. На тях всичко е наред, успокой се. Да, отива. Само секунда. Значи, аз ако искам да преба финци, имам следната опция. Майка му деба, никой не мога да иска. Иване казва, примерно имам много силен зар, да речем 3-3. И ти казвам 1-1 с въздух. В смисъл, джуркам, гледам и казвам 1-1 с въздух. Ти имаш опция да ви кажеш, че естествено блафираш Кормияко. Или да вземеш зара и без да го гледаш, нямаш право да го гледаш, да кажеш на финци директно 2-2. Аха! Да, и без да го джуркаш. И кажеш на финци 2-2. И финци съответно има право да погледне. И така, ако той каже